Утро, приятели на Янатарко Тим. Ето че днес, 25 септември, сме в гората в преследване на булката беглец. Булката беглец, даже бих казал булките беглец. Намираме се в прекрасна Дъбова гора. Надморската височина тук в момента, къде сме, започва от 850-900 метра. И ето че срещаме първата страхотна. Ето там виждам още една прекрасница. Ето тези булки ще преследваме днес. Крият се, но ние ги намираме, булчетата. Колкото и да ни бягат булките, напипаме ли ги натясно в гората, няма мърдане. Няма и да се крият, и да не се крият. Все тая. Няма къде да се скрият. Известно време отсъствах от терена, но ето че се завръщам с гръм и трясък. Любимото хоби. Тази не е окей, но тези са просто страхотни. Бронзови янатарки. Пишен хабитат за гъба булка. Тук сме намирали изключително много екземпляри през годините и сега ще ви покажа за какво става на въпрос. Ето и е първата. Страхотен екземпляр. Ето там виждам още нещо оранжевко. Да. Ето я. Ето го така търсеното копче днес. Тази година е доста така дашна на гъба булка.
интерес на истината и ние сега преследваме именно нея, въпреки че намираме и по някоя бронзова манатарка, която разбира се не отказваме, но днешната гонка е конкретно за гъба булка. Булките бегалци. Най-обичам млади булки. Ето че вече сме горе на 1100 метра и гората вече е цер. Трябва да има какво на тук. Някоя брезовка. Страхотна есенна красота.
Ето, че сме почти на финала. Казвам почти, защото се придвижваме към колата, но тази любима Аманита Цезарея, или така наречената булка, е полудяла и ни побърква навсякъде в гората и ние, придвижвайки се, какво да правим? Береме и ви правиме съпричастни към този невероятен кеф. Бронзова манатарка. Тъмън 2. Прекрасни. Ето ни на края на днешния гъбинг, приятели. Днес сме... Какво сме днес? Цял ден сме... 20... Кой сме? 25-ти! 25-ти! 25-ти септември сме днес. Понеже много питат кога сте ги брали. Ето, вече ще казваме в клиповете. Взели сме си бележка. Днес сме 25 септември. Намираме се в Стара планина на около... В момента сме на 900 до 1100 метра. Гората е пълна с булката беглец. Ето, вижте какво става. Просто е страхотна работа и голям кеф, както и с прекрасни бронзови манатарки. Постарали сме се, наредили сме хубави кошници, забавлявахме се цял ден. Ако искате и вие да се забавлявате, абонирайте се за канала ни в YouTube, ако все още не сте го направили. И един от вас на рождения ден на Янатарко тима, именно първата годишнина от създаването му, ще получи една такава прекрасна раница, габарска, тип герла, за да може да си доставя подобни удоволствия в гората. Повярвайте ми, изключително удобно и комфортно е брането на гъби, особено такива гъби с такава раница. Така че побързайте, абонирайте се, за да може да се включите и да имате шанса да спечелите една от тези раници. Обичаме ви, бъдете здрави, надяваме се, докато е паднал първия сняг, да можем да направим още няколко такива гъбинга, които смятаме да ви покажем. Чао, бъдете здрави!